И какво става? Днес имаме лежанка, почваме нова поредица. Пътят към 200 лежанка. Ще видим най-вероятно средата на следващата година ще стане. Някъде там съм го планирал, така че ще видим. Бях много дълго време болен и съм отслабнал супер много. Сега си пием добавките и почваме. Слагам малко вода. Слагаме креатин. Така около 6-7 грама, не знам сега. Направим и слагаме цечица. Горе-долу един скуп, който е 200 мг кофеин някъде. Скуп и малко всъщност е 200. Слагам с цитрулин и бета-ланин отделно, защото вътре е слабо дозирано в 2-4. Така, много малко бета-ланин, защото тренировката е лека и кратка. Цитрулина същата работа, един скуп на лъжка. Така. Вземем една бъркалка. Бъркаме си сокчето. Екстра гулиш, че има вкус на... не знам. Ама е окей. Загряваме малко. Ще ви покажа това. Жарката в момента не е повече от 140 между другото. Най-много съм бутал 165. Като бях много близо 170, обаче не станаха на 2 пъти. Смятам да кача много килограми, така че няма да е проблем над 180 да станат. Но 200 вече са си по-голямо предизвикателство. Почнах и по програма. Това не се е случило от 2 години. Всичко е било само на фристайл последните година и нещо, може би. И с големи паузи. Промених малко сплита, защото преди фристайл обаче горе-долу си бях наредил бутащи и дърпащи в една тренировка. Сега ще правим само бутащи. Дърпащи са в отделен ден, това е утре. Там е с мъртва тяга, гръб, бицепс и задно бедро. Днес са като цяло гърди и бутащи, нали? За трицепс и гърди. Рамо за сега няма да вкарвам никакво в програмата, защото винаги упражненията за рамо ми прецакват обема и претоварвам оттам рамената и си фелвам лежанките. Така, почваме лежанка. Почваме с лоста, разбира се. Като не съм правил лежанка от 150 години, нищо като цяло. Хубаво, възможно е с леко да се почне, да се тренира формата пак, защото няма да е добрите в момента. Плюс това и като съм свалил килограми, тялото се променя, пропорцията на движение се сменя.
Cały rodzicielski rol. Така, rodzicielstwo. Opałem 5-6. Hopla. Słabe siksy. Това 80, 100, 120. За тези 130 за две днес. Право загряваме с тях. Пак правя 4-5 тук. Слава десетки, става 80. Оп. Пънчо салата обратно, не са тая в момента. Така, връщаме се малко да починем. 80. Малко мъжкинско. Тук правим 2, 120 правим 1, слагаме 130 за 2. Това ще е за днес.
Сега обучи за първи път. Въпреки че 3-4 седмици не е дълга пауза. Все пак кофти. Вода и малко музика. Така, 130 са вече. 120 бяха много лесни, смисъл. Усещат се гадно, ама са леки. Тия също би трябвало да са. Да. Питаме. Така, 130 бяха доста добре. Тя са 90, тук имам само 3 по 5 да направя и това ще е заряжанката с лост. Дай втора серия.
още една. Лежанката е готова. Отивам сега за кофичката да направя. Там ще ви покажа една серия, защото днес е просто 3 по 10 с собствено тегло, няма нищо специално. Супер лесно ще са. И след това дъмбели пак с леко. Ще ви покажа и там една серия, може би две, ще видим. Няма значение. Само че не направя това. Така правим две серии с 15 кг. Горна лежанка ще оправя на колона и сега ще си махна дрехите. И това е. Трицепс сложенци малко и чао. Бле-бле-бле. Остана трицепс. Тук ще 3 серии, просто супер леко, супер бавно. И това ще е за днес. Тренировката беше към час, то само лежанката беше 30 нещо и всичко. Както е, понеже имам много гадна мускулна треска, още от миналия път. Сега сплита ми като цяло е клек е първия ден, плюс предно бедро, асистиращи. Ще ви покажа тази тренировка, като дойде времето след 2-3 дена. След това е днешния ден, лежанка с потъщи. И дърпащите са утре. След това почиваме и пак ги повтаряме същите 3. Тоест 3 на 1, 3 на 1, 3 на 1, няма значение какъв ден от седмицата е. Просто почивам, пак ги правя така. Ако се наложи пак да почивам между тях, няма проблем. Мисля, че това ще е умерено, като един път клека ще е лек, deload. Тягата ще е тежка, в 4 дена, следващите 3 дена ще е обратното, докато бутащите ще са винаги почти на макс, като сега работвам в момента и тялото ми беше супер изоставено. Това малко с по-леко първите 2-3 пъти. Сега аз тренирам от горе-долу седмица вече, само че не съм снимал нищо, защото буквално беше стречинг плюс някакви 80 кг лежанки, 100 клеки и така нататък.
типове, свързани с хранене. Видеофитинг, някакви предизвикателства, моите пиша в коментарите. Нищо никой не гледа още. В момента съм супер слаб. Това е най-слабото, което още няма да съм бил. Миналото по това време бях даже още по-слаб, 5 кг надолу някъде. Така че това също е интересно и много трудно за мен. Качвам адски трудно. Само 20 кг преди трябва да качвам. Стана 100, 101, 105. Това трябва да стане бавно, естествено. Това е всичко. Следващия клип ще е тягата плюс задно бедро, гръб и така. Ще видим. Утре ще снимам по това, ще качим. И да, хубаво. Това е. Тази поредица ще е приоритет в цял канала. Би трябва да е интересно. Не всеки има 200 лежанка. Аз ще имам обаче. И да, гледайте, следете. Абонирайте се, ако сте остара за горе, идвайте да тренираме. Защото тук има какво да видите по-интересно от другите зали. Да, добре. Чао!